Здравейте! Вие гледате специализираното предаване за хора с увреден слух «Светът на жестовете». Загубата или намаляването на слуха се случват постепенно. Често хората свикват и живеят с проблема, вместо да потърсят помощ на време. Днес ще ви разкажем за Ангел. Той губи слуха си постепенно, но скоро извървя и пътят в посока на това отново да чуваш. Всичко нямаше да се случи без силната любов на близките му и подкрепата на колегите. Това е историята на един 44 годишен активно живеещ и спортуващ семеен мъж с 2 деца. Той дълго време се лута преди да признае дори пред себе си, че вече не чува както преди. Проблемите с падането на слуха започнаха много отдавна, още по време на казармата. Аз исках, моята мечта беше след казарма да работя в армията. На тамошни тогавашни прегледи установиха, че е започнал да намалява слуха и още отдавна, преди 28 години. Първите няколко години аз не обръщах внимание на това нещо и започнах работа в една фирма за авточасти. Приблизително 12 години не съм мислил въобще за това нещо. Впоследствие бях започнал да се замислям, защото започнах да имам шум в ушите и прогресивно започва да намалява слуха допълнително. Ангел се занимава с транспортна дейност към голяма компания, но започва да се дистанцира от хората. Намаляващият му слух влияе и на работата. Пречеше ми, когато возя най-различни личности. Ако ги возех отзад, не ги разбирах какво разговаряме с тях. Беше ми трудна комуникацията. В последствие на всичко това, аз се научих да чета хората по устните, когато говоря, и се налагаше да разговарям с тях визуално предимно, защото не разбирах така, като ми се говори в гръб какво става дума. Затруднения има и в ежедневието. При гледане на телевизия, при разговори, речта, която чувах от срещната страна, беше като развален телефон. Например, пирон или бомбон. Свързвах по най-различен начин звуците, но не бяха така, както трябва. Освен това, с другарите, като ходихме да спортуваме или беше много трудна комуникацията. Там вече не можех да разбирам, някой налагаше се да се приближавам. Като ми каза, някой ми говори отдалече нещо, аз казвам, чакай, сега ще дойда до тебе да се разберем. Първоначално аз си мислех, че бих могъл да се излекувам, но в последствие и колеги, и приятели казваха за слухопротезиране. Минал съм и през лекарски кабинети и те така ме подтикваха към слухопротезиране и един ден стигнахме до това нещо. Пътят на Ангел да започне да чува отново се оказва дълъг. Извървява го след един откровен разговор с специалистът по слухопротезиране Силвия Кръстева.
той беше доста притеснен. Не искаше да носи слухови апарати. Притесняваше се как колегите му ще го приемат, дали ще успее да чува съответно колегите си и съответно в семейен план как се случват нещата, т.е. в къщи, дали ще успее да чуе съпругата си, детето си, тъй като това е неговото ежедневие. И той си призна още от първата среща, което доста често не се случва на първата среща, че има проблем и оттам насетне нещата ни се случиха, т.е. от вратата той ми се довери, за да можем да работим заедно. Ние сме техните психолози, техните приятели, а и тяхното семейство, тъй като сме в пътя заедно. Само човек, който почти е изгубил едно от сетивата си, може да оцени и разкаже какво е да чуваш отново. Преоткривам всичко. И звуци, и живот, и хора, и себе си дори. Наистина започнах да чувам и то в пъти повече това, което забравени звуци. И вече се чувствам по-уверено и готов за действие. Беше много изненадващо за всички, защото аз започнах автоматично да говоря много по-тихо. Съпругата се зарадва, че съм заговорил така, както съм говорил едно време. И вече не се налагаше да усилвам телевизора. Влизах и разговарях с всички спокойно, дори и да съм в другата стая. Бих посъветвала всяка година да се прави по един профилактичен преглед, за да установим какво се случва, тъй като хората доста често не знаят, че трябва да се направи аудиограма или тимпанограма, измерване на налягането в ушите. Като цяло хората, когато дойдат тук и не са запознати, не знаят какво е измерване на слуха. Притеснява ги това, че ужаса ще сложа апарат, той ще се вижда, какво ще кажат околните, но защо точно на мен? Това не е страшно. Много хора носят слухови апарати, по-скоро трябва да ги приемат като тяхното ново чуване, а не нещо, което да ги отличава, както примерно преди са се страхували да носят очила, сега просто ще носят и апарати. Ангел има съвет към всеки изпаднал в неговата ситуация. Да не чакат. Да действат тук и сега. Не утре, не в други ден, тук и сега. Няма победа без подкрепа от най-близките. Благодаря най-много на семейството си и на колеги и приятели. Това е на други. Всички съм благодарен. Това е благодаря на Господа, че ме подтикна по тия действия.